проект. Хранителен кран ще сложим и ще ви сменим цялата улица. Вашата улица ще я купаем. Ще я сменим цялата. Защото е стомана. Трябва да сменим според терена. Това е към оградата. До тук нищо не беше. Сега тук да кажеш какво става. Не към моята къща да се купа. Айде, там вече ще видим. Там има отбелязани с червено. Зависи. Има жици. Жиците те ще ги оправят, ами... Те може да скъсат, може да не ги скъсат, то си техен проблем. Ще ги оправят, ако ги скъсат. Въпросът е, че те трябва да бягат от другата страна, от която е съществуващия въпрос, както и трябва да бягат от другата страна. Може да купаем върху съществуващия. Към оградата. Защото те изместиха далеч от... Към оградата трябва да е, да не е край моята къща. Не знам на коя ограда ще са падне. Кои са късничи, ще видим, ама... Тя е общинска, общината може да я направи, а моята къща, ако падне, кой ще я направи? Не трябва да падат ограда. Аз дада 5000 лева тук наскоро я обляках с фибран, защото тук има една строителна организация Крунин, фирма, де? Нас Дучев ти я прави. Дучев ти я прави. Дучев, да. Те ми иска 56 лева.